Хайде и отвън. Стълбището, което виждате от тук, не е външно стълбище, обслужващо къщата, а е стълбище, на което да може да се качите на веранда, от която веранда се влиза и в хола. Ето. Тази веранда е към вътрешния двор. Това е вратата за хола и тук има посадено външно барбекю. Това е хола. Това е врата към избеното помещение, което казах на предходното видео. Ето от тази страна. И двете врати. Тази врата е към старата къща, тази е към новата. Като топлата връзка вътре я видяхте на предното видео. Тук могат да се паркират до 5 автомобила, като за 2 от тях има направен и навес. Ето и улицата как изглежда.